only torn from my feet today. Just a step on the edge. Just another day in the world we live. I need a hero to save me now. I need a hero. Здравейте, приятели на YouTube, аз съм Дайрус и в момента играем в Minecraft. Този път не знам какво да правя, малко се пораздам, за да не съм чак толкова богат. Тази се отдели тук, там е няколко честа. Сега се върнем към играта. Няма да го правя да гледам игра, защото последния път крашна. Така. Ето. Пиша. Добре. Написах. Та, днеска ще говоря малко по-силно, че като гледам другите клипчета, микрофона едва се чува. И ще го доближа. Добре, че при нея се чу в клипа. Та... Какво ли да правя? Ай, ще се върна като започна. Само да знаете, това е скрин ивент. Ще се върна наистина вече като започна. И ето, че почваме. Добре, само да не бъда първия с червено. Как е, хора? Тро. Как го е написал? Ну, мога сега ще го чуви наистина. О, мега яка скин, бе. О, много як скин, наш. О, да. Ето го якия скин. О, да. Добре. Ще говоря малко по-силно вече през клиповете, защото си прегледах другите клипове и говоря тихо. Добре, Майнкрафт всъщност много се ме случва. Добре, сега едното трябва да го хвърля. О, двете ги хвърлих. Добре, сега се чипне едно. Шей, къш! Добре, сега ще го примах. Бяха такива и такива. Добре, ако ви харесва Texture Pack, коментирайте, аз ще ви дам линка, от който съм го изтеглил. Линк де? Линк, от който където си го сложите. Та другия път може да снимам на Need for Speed Run. И аз пък Most Wanted, се ги бъркам. Или е 2 или 1 и аз не знам. Само помня, че в началото се почваше с Porsche. Те, че сигурно знаете коя е. Или ще е на нея, или в Robocraft. Robocraft е по-вероятно. Готиния съм. Защото не знам дали на... Ти ще се заснимам. Та когато един ден няма клип, това значи, че клипа се е фейлнал. Аз понеже снимам по един клип на ден, само да кажа, утре няма да има клип, защото времето на Camtasia Studio ми изтича, което е лошо. Тъй, че утре може да няма... От утре няма да има клип, докато не разбера как се снима с фрапс или докато не си я сложа наново. Не минавам ли, бе? Синьо беше... Минаваш на коса. Минавам все пак. Добре. На том синьо. Лоша.
На гляша. Не аз, не аз. Не аз, не, да. Не, да. Не на него, не. Я. И умина. Добре, значи събрах две много яки. Само ги метна. И печеля $1000. Аз дед похарчих само... 10 Ти като ме дам направо. Уж бяха 1000, сега с един по-малко. Добре, така. Кериокс. И се връщам към следващия скин. И тук сме. Всъщност ценица и аз съм... Не червено. И червено още от първия път. Ти е срам позор.